Много паднахме, не съм доволен. Не споделяме лайфа. Петък вечер, не може да сте си легнали. Не може да спите. Каква дискотека аз съм ви пуснал тук първа качество, така дискотека не сте гледали от миналата година. Да се забити в някаква дупка да е опушено. Оле ви се, ой тук. Огледай каква красота, музиката и качеството. Оле ви, дръжте сериозно. Сега почва в 10:30 Мона. Ние се приятели деца с Мона.